Привет! При мен е AutoChart Lake Master Pro. Един продукт на фирмата Hummingbird. Това е софтуер, който най-общо казано прави карта на дънния реле. В версията си Pro той ни показва релефа на дъното, показва ни структурата на дъното, която може да бъде мека, тинеста или твърда скалиста. Също така ни показва и така наречената мозайка, Sight Imaging. Какво се съдържа в тази опаковка? На първо място инсталационен диск, DVD формат, с който съвсем лесно може да инсталирате програмата върху вашия компютър. Съдържа една доста красива и най-вече функционална кутия, в която се намира SD карта памет. Картата се нарича AutoChart Zero Lines карта, тъй като съдържа бреговата линия на всички водоеми в Европа. Върху нея, освен това, се записва и новосъздадената карта на дъния и релеф. И така, в продължение на няколко филмчета, ще ви покажа технологията на създаването на една такава карта. Ще отделим специално време на настройките. Ще отделим време и за как се правят записите на вода. Нещо, което е изключително важно за целия процес. А сега ще направим една разходка с помощта на компютрите. Да видите какво представлява една вече създадена карта. Да видите какви са ползите от този продукт. Сами да може да се убедите в неговата необходимост той да бъде част от вашия риболов. Заредихме картата на нашия компютър. Това, което виждате тук, ще се вижда и на вашия Hummingbird сонар. С помощта на мишката ви показвам един разлом, който от 15 метра рязко се издига на 10. Пресичайки този праг, често съм имал слука преди. Но след като картографирах региона, видях, че той е повече от 700 метра дълъг. Рязко смених посоката и започнах да водя лодката по дължината му. Това увеличи многократно атаките на хищника. Малко по-надясно е участък с много ями. Тази пролет при настояване върху тях съдбата ни срещна с един прекрасен 40 кг екземпляр. Надявам се, че сами се убеждавате какво оръжие можете да държите в своите ръце, така че възползвайте се от него. Това беше за днес, а от мен чао и до нови срещи!